съперници. Сега и още един исторически важен двубой, а тук второто по време. 1973 година врачани печелят с 5-2. Антуан Баруан, какъв гол само! Делев. Удар на Неделев, намеса на Рейдър. При добавката, какво е изпълнение на Баруан? Полето, концентрирането. Баруан, удар на Баруан и това е 4-2 и хет. Толкова убедителното му представяне в днешната среща. Тонев. Добро подаване към Баруан. Той сам срещу вратаря. Ще има ли удар тук? Да! Ботев. Може да кажем и полузащитник, и защитник, бившия футболист на Царско село и Берое. Сега обаче много добра възможност за Антуан Баруан и отново. Пас към Антуан Баруан. Лошо първо докосване, но след това завършва за... Нападение не. Точно обратното. Очертава се контратака за Ботев и тя до този момент е успешна. Сега вече е много опасно. Самуел Акере. Пасте към Антуан Баруан. Ще видим ли завършваш удар на Антуан Баруан. Тодор Неделев с пета прокара топката покрай Руменов. Настоятелни действия от Паконате. Баруан шутира. 2-0. Мартин Секолич, спомняме си неговия дебют с 2 гола. Втория е изключително красив. Виктор Генев има засада. Карабелов. Центриране, много остро, гол! Добро взаимодействие тук на канарчетата. Дилан Мертен стреля по диагонала. Свой съотборник Ивелин Павлов. Пасте към Антуан Баруан. Той пък овладява. Антуан Баруан може да шутира от тази позиция. Не, решава да подаде Емануел Уме. Наказателното поле удар. Да, разбира се, 110-та годишнина ще бъде почетена преди това обаче. Между Ботев Враца и Ботев Пловдив. Тогава попаденията бяха и на двете страни. Тогава повечето попадения бяха за Ботев Враца. Сега те са изцяло за Ботев Пловдив. Антуан Баруан завършва гол номер 6 в... И се връщаме отново на колежа, където Лука Иванов бърка и подаря топката на Антуан Баруан. Това винаги е много опасно. А Баруан сега центриране на Баруан. Удар на сам. Подаване отново към Секолич. Баруан не се разбраха в първия момент. Търси се отново подаване към Секолич. Може ли да завърши? Много красиво! Феномен. Желев, рисковано подаване на Желев. Антуан Баруан пресече Тодор Неделев с топка в крака. Неделев, Маркиньос и Баруан в предни позиции. Той е към Баруан. Той вече е в наказателното поле. Георгиев е на гърба му. Намира Маркин.
Левия фланг на Брахими, той тръгва да влиза навътре. Пас към Антуан Баруан, шанса пред Ботев, града! Мява да затвори Илиев. Антуан Баруан. Двама в наказателното поле. Паса е за Секолич. Изстрел на Баруан. Подаване в наказателното поле. Възможно за Ботев Пловдив. От тук грешка на Любанов. Баруан дали ще се възползва от нея? Връща назад към Маркиньос. Много футболисти в зелено и червено успяха да попречат на Херман. Баруан за Ману. Не успя Ману да докосне топката.